да се помолим на Бог всяко нещо, което е казал, да го направи в сърцата ни. Промяна в отношението ни към Бога, промяна на молитвата ни в положителна посока в името на Исус. Да ни освободи от фанатизъм, критикарство, осъждение да не се съдим едни други. Удивлявам се нашия Господ, колко милостиво гледа към грешниците. Не към фарисеите. Фарисеите просто ги сече. Вароса ни гробница им каза. Пълни с мъртвешки кости. Вижте какви комплименти от Господа. Но към грешниците с каква милост, с каква любов се отнася и ги обръща към себе си. И ние трябва да се научим така. Ако повече любов и нежност имаме към близките си, те ще видят, че никъде го няма това, освен в църквата, освен при вярващите, и се обръщат към Господа. Защото някои хора не могат да видят друг Христос, освен Христос, който е изобразен в теб. Те като не четат Библията, няма как да го видят. Но като видят Христос изобразен в теб, в твоето отношение, твоят живот, тези хора могат да се обърнат към Бога и да кажат: то човек има нещо, което никъде другаде не сме видели, и дай да видим, да познаем кой е той неговия Бог. И може заради това. Затова казва, че някои мъже се обръщат към Господа чрез обходата на жените си без Словото, защото самите им жени са Словото. Словото е станало плът в жените им и тия жени с обходата си разкриват Божието Слово и мъжете им повярват. Така че ние сега ще искаме и това Словото да стане плът в нас. Святи Божие, Небесен Баща, сега се обръщаме към Теб в името на Твоят Син Исус. Да просим небесна благодат. Да просим Твоята милост. Нека Твоето Слово, Твоя Логос да стане плът в нас. Твоето живо Слово да стане плът в нас. Христос да се изобрази в нас. Изпълни ни с Христовия характер. Изпълвай ни с плода на Духа. Нека да бъдем дървета на живот, които дават плод. Плода на Духа. Нека Твоя Дух да действа чрез нас. Промени ме, Господи. Променяй светогледа ми. Променяй душата ми. Ума ми. Обновявай го чрез Твоето свято Слово. Промени молитвата ми. Нека Твоя Дух да ме учи на молитва. Дух на благодат, Дух на молитва. Нека да ме учи. Искам оная молитва, която е благодат. Искам да ме научиш на тази молитва, която е в Духа. Да кооперирам със Святия Дух в молитвата. Духът ти да ме води и да ме учи. Научи ме на нелицемерна молитва. Искрена, истинска, от сърце. Не външна, а молитва от сърце.
освободи сърцето ми от легализъм, буквализъм. Освободи сърцето ми от фанатизъм. От заповед след заповед, правило след правило. Изпълни сърцето ми с любов, която е от духа. Изпълни сърцето ми с божествена вяра. Вярата на Господ Исус да изпълва моето сърце. Изпълни умът ми с живата надежда. Ум пълен с надежда. Сърце пълно с вяра и с любов. Научи ме да те обичам и да се обичаме. Господи, научи ме и помогни ми да се приближавам при Тебе. Да пребъдвам в Теб. Научи ме на тази молитва на тишина. Освободи сърцето ми, Господи. Психиката ми освободи от товарите на този свят. От депресия, страхове, паника, нерви, гняв, непростителност. Освободи сърцето ми. Освободи сърцето ми от страхове. Нека Твоята почивка да ме изпълва. Научи ме да вляза в Твоята почивка и да живея в Твоята почивка. Да слушам Твоя глас и да следвам Твоя глас. Да ходя по духа и да живея по духа. Не по плът, а по дух. Отвори очите ми да виждам в духа. Помогни ми, Господи. Дай ми търпение да те чакам, да те очаквам. А ти подновявай силата ми и младостта ми. Давай ми сили, давай ми мощ, защото съм слаб и немощен. Но ти си моята сила. Любя те, Господи, сило моя. Ти си моята крепост. Ти си моята канара, моята сила, моята мощ. На Тебе уповавам. Господи, помогни ми. Промени живота ми. Молитвения ми живот. Да имам жива връзка с Теб. Да имам отговор на молитвите ми. Господи Исусе, научи ме да искам, така че да получавам. Научи ме да искам, така че да намирам. И да хлопам, така че да ми отваряш. Научи ме, Господи, на Твоята молитва. Да се моля като Тебе. Да живея като Тебе и да служа като Тебе. Ти си моят пример. От Тебе имам нужда. Изпълвай ме с Теб. Всичко от Теб. Нищо от мен. Всичко от духа. Нищо от плътта.
Нека Твоят дух да владее и да управлява живота ми, дома ми, служението ми. Предавам се в Твоите ръце. Предавам Ти, Господи, греховете си, пороците, зависимости. Предавам ги на Твоите прободени ръце. Предавам ги на Твоя кръст. Вземи, Господи, болестите ми. Предавам ги на Теб. Аз нямам нужда от тях. Предавам Ти моите немощи и слабости. Предавам Ти немощите и слабостите на характера си. Предавам Ти плътските си слабости. Вземи всичко негативно от мен, Господи. И ми дай повече и повече от Теб. Всичко от Теб искам. И нищо от моята плът не искам. Нека животът ми да бъде угоден на Тебе. Мислите в сърцето ми, думите на устата ми, да бъдат угодни на Тебе, Господи. Делата на ръцете ми, обходите на нозете ми, да бъдат угодни на Тебе. Предавам тялото си в жертва живо угодна на Тебе. Моето тяло да бъде Твоето тяло. Говори чрез устата ми, работи чрез ръцете ми и ме води чрез нозете ми. В името на Исус, нека бъде разрушено всяко дело на врага, всеки план на врага, а да дойде Божието царство и да бъде Божията воля в мен, в дома ми, така както е на небесата. Вярвам в кръвта на Исус, нека да бъде приложена върху нас, дух, душа и тяло, върху дома ми, върху децата ми, върху семейството ми, върху служение, работа. Кръвта на Исуса е нашия белег. Нека маслото на Святия Дух да бъде върху нас. Помажи ме с прясно миро. Помажи ме. Помажи главата ми с Твоето миро. Чашата ми да прелива. Изобилен живот, Божия живот, да извира. Нека от утробата ми да потекат реките от жива вода. Живот да мога да давам, но първо да получавам. Дай ми да получавам живот от Тебе. Възстанови връзката между мен и Теб, Господи. Всяка бариера във взаимоотношенията ни да бъде отместена и разрушена. Искам жива връзка с небесния ми баща. Искам жива връзка чрез единствения път Исус. Искам жива връзка чрез помощника Святия Дух. Жива връзка с Бога. Отвори небесната врата и изливай благодат чрез нея. Благодаря Ти за небесната стълба, която е Господ Исус и Неговия кръст. Нека Твоите ангели да се качват и да слизат по нея. Небесната врата, Господ Исус, да бъде отворена. Да слиза Твоята благодат върху нас. Да се излива Твоята милост върху нас.
Имаме нужда от небето тук на земята. Небето да слезе на земята. Дай ни да бъдем там, където небето и земята се срещат. Да има такава среща. Огнения храст, където небето и земята се срещат. Който гори и не изгаря. И аз да ти служа без да прегарям. Нека маслото да гори, Господи. Нека помазанието ти да гори, а не аз да прегарям. В името на Исус, прясно помазание, Святия Дух, което троши хомотите. Духът, който носи освобождение. И сега ти благодаря, Господи, за това, че ти ни чуваш. Отдавам ти слава и хвала. Прокламирам победата. И те моля всеки един от тук да си тръгне с благодат, с твоята милост и да получи онова, за което е дошъл. Тези, които са болни, да си тръгнат здрави. Нека всеки дух на болест и немощ да напусне. Смъртта да бъде победена от живота. Болестта да бъде победена от изцелението и здравето. Робството да бъде победено от свободата на Святия Дух. Сега в името на Исус ние ги връзваме тия демони и разрушаваме техния хомот. На тази тъмнина заповядаме да напусне и на нейно място да дойде Христовата светлина. И нека отгоре да се излее. Да се излее Твоят огън, който да изгаря всички вериги, крепости, тъмнина, всяка тъмнина да напусне вън в името на Исус и да бъде светлина в телата и в душите на всеки един. Душите да бъдат свободни, шалом да има в душите и телата да бъдат изцелени, здраве да има в телата. В мощното име на Исус. Амин. Слава на Бога!